Здравейте на всички! Не виждам ръцете! Да продължи да се случва и в бъдеще. И по препаре ле фютюр. По-устойчиво и по-създаване. Както всички тук знаете, днес говорим за един необикновен университет. От името на ръководството на университета, разбира се, лично от свое име, поздравявам инициаторите на проекта, както и всички участници в него. Действително, упоритостта 7 години поред да се провежда този международен пътуващ семинар заслужава нашите адмирации. Един традиционен произлиза от тъкан. То те успяха да заплетат от шарката на един древен български кибин текста на бъдещето. И в този смисъл ги поздравявам и пожелавам успех в бъдещите изтъкавания на връзки между различни институции, представители на различни... И действително представлява едно пътуване във времето. И това беше като едно пътуване извън времето. А после да ни изпееш нещо на превълски. Това най-лесно. Най-лесно като ти. Гърни квасът с да кретин, за коба с прасе да водим. За коба с прасе да водим. Скудею магаре да ръчкам. И действително това е едно място за бъдеще. Това е място за бъдеще. Тук е едно място. Place for future. Йона, Западна Стара планина. Западна Стара планина. Западна Стара планина. Чипровци. Чипровци. Къде ни емигрирва, а стои то скромно и епично сред кукурузите. Утопиите ни помагат по някакъв начин да погледнем върху нашето настояще в момента и да се опитаме да продължим тази комуникация, която се е случила, да продължи да се случва и в бъдещето. To make this case study how to be independent. Тук е едно място, което е събрало толкова много култура, толкова много поколения човешки опит, културни симбиози и синергии, неотделими от природата, невероятната природа, която ни обикаля, че смятаме, че просто трудно би могло да се намери по-подходящо място в България, което да послужи за пилотен модел за това как едно място с толкова много минало да се превърне в място с бъдеще. Така загриженост и страстност на родното му място ви доведе в Чипровци, така че всички да можем да опитнем това място и да го направим наистина едно място за бъдеще, защото аз смятам, че това, което направихме, е не само да се учим на устойчиво развитие, ние всъщност допринесохме за устойчивото развитие на този район, на този град, със самият си наш пътуващ университет вече 7 година. Региона Западна Стара планина, който е трансграничен. Но ние, както знаете, сме в една част на България, която по ирония на съдбата в момента обявена за най-бедния район в Европа. И от района, който като ландшафт и като биоразнообразие е изключително богат. Района на Западна Стара планина е пети по биоразнообразие в Европейския съюз. И най-интересната част от ландшафта, от пейзажа е района на белоградчишките скали, който започва от село Превел в Чипровци. Това е моят експеримент.
А експериментът най-общо заключава в... Давайте, обичайте природата и знаете, че... Вече е доказано, че е стъпил първият европеец. 1 500 000 години преди новата ера. Мястото не сме го избрали случайно. С революционно, че на Европа има хора от преди 1 600 000 години и това е точно в Белоградчийския регион. Така че този ландшафт има и тази стойност, че това е ландшафта на първия човек, там където всъщност е открит първият човек в Европа. И действително представлява едно пътуване във времето. 1 400 000 години в тази вилица датирани, което обхваща целият европейски ранен палеолит. Ние обаче намерихме не следи, а присъствие интензивно заселване на около 75 метра от тук. В тъмнина. Т.е. нямаме плаз, в който да нямаме наход. Това е question de relation entre Neandertaliens et les autres. Тя а вук. Вие от Чипровци ли сте всички? Защото ако днеска си тука, утре кой знае на къде си отпердашил? Мечтата на Турлак. Депутат, че стане майко, Софио, че идем. Софио, че идем и аз свет да видим. С мерцедеси, че ме возе, че ме уважава. Даже манчото безплатно мене, че ми дава. Жилище с 5-6 собе, че ми се полага. Секретарка, че си имам, да ми помага. Че ме пере, че ме клади. Merci à la ville de Chipovci pour votre accueil. Вие от Чипровци ли сте всички? В Чипровци винаги много бързо се случва приятелската атмосфера. Чипровци е много специално място в България, не само със своята история, не само със своята култура, но и с хората, които живеят там, и с бъдещето, което ви се случва. С една огромна, огромна благодарност към Йорданка Зафирова, нашият и надежда е в децата, за да има място за бъдеще. Значи, той може да ви разкаже всички легенди за Чипровци. И за големите великани, за малките джуджета. Той е нашия кръвек, който наистина много сериозно работи в областта и на всичките символи в килима. Който има шанса самостоятелно да говори с Николов, може да му задава въпроси във всички насъмки. Една чипровска песен се казва Градил Емин Чардаци в Стоянови дворове. Че Стояна има три черти много убави. Най-малка елка, най-малка най-убава. Ако ли ти опаше, ще ма да ти гости леш. Леле тонке тодо, келеле моме уба. Леле тонке тодо, келеле моме уба. Археологически находки показват, че още 57 000 години, по времето на средния неолит или от 6 000 до 5 000 преди новата ера, на територията на днешна България са се печели различни култури. Повечето разкопани селищни могили из България се намират части от примитивни тъкачни съоръжения. Чеше, тъчеше и пеше, нонка си килим тъчеше и пеше. Кое е характерно за килима? Той на международния пазар утвърден в червен цвят. В червения цвят гре.
So that was the base. Ça c'est la base, ouais. T'as vu, c'est ce qu'ils nous disent depuis tout à l'heure, c'est la base. Всички знаете, една от емблемите на чиповци, чиповското текачество и чиповските килими се здобиха с статута на световно културно наследство. Мисля, че не греша. Така че чиповци става вече освен емблема на България, но и някакси световна запазена марка за един културен продукт, който остава като световно културно наследство. Надявам се, че сте добили добра представа за килимите като цяло. Много интересно, защото просто навсякъде, във всяка къща чипровска, която влезете, ще видите килим. И се надявам наистина така поне някакво мотива да сте запомнили, да може да си ги разпознаете. Ле мотив? Ляво бушево зоре, ефанта инспекция. Да, и да гледате, и да виждате, което е много важно. Това е интересното, че тук има много богат лапидариум. Вече с повечето от вас не сме се виждали. Искам да кажа какво е културен маршрут, защото знаете какво е пешеходен маршрут, какво е веломаршрут и културният маршрут е нещо, което е малко по-специфично. Макар че заключенията на НИПК са доста сериозни, църквата е от местно значение. Е неделника на Софрони, първия, 1806-та, печатан в Римник. Това правят този мост, защото е по-близо заради водоисточника. Уникално и малко... Много преди 390 години почти прозвучал звънеца на първото българско школо. 1624 година е един факт, с който ние особено много се гордим. И тогава се отваря една по-висша форма на обучение, която се нарича семинариум. Там се учи логика, философия, латински език. Петата на Радосвета са избрали не случайно чиповци, защото чиповци е, можем да кажем, първи университетски град в България. Защото през 1624 година се открива първото светско училище в Чиповци и първото висше такова семинари, където се изучава висши науки, логика, философия, математика. I want to thank to Peter and the staff of Future Place for Future for this unique school. I really appreciate all these new methods of education. Аз като координатор на образователна мрежа място за бъдеще, как да кажа, че всъщност основната идея беше от гледна точка на образованието и на науката и въобще на обществото, да съберем действително всичките сфери на устойчивото развитие, специалисти и хора от практиката на едно място да работят по определени казуси заедно, като това е идеята на интердисциплинарността. Като имаме един конкретен проблем, различните му аспекти да се работят в екип от различните специалисти. Мисля, че това става достатъчно ясно. Екстраординарно универсел, че това се случи с различен подход от различна линия. Ки го символизи уважи, парят диверсите до вълно специалите. Събрахме се на едно място, имаше прависти, биолози, филолози и всичките биология, студенти, изучащи туризъм и графичен дизайн, двамата младежи. Реклама, филология, архитектура, ле туризм, ле комерс, ле девелопмент и ламинажмент ду територ. Екологи, де си завършила туризъм и преподава туризъм, антрополози, философи, антропология, социология, политология. Все пак се струва такива срещи от специалисти с различни насочености. Комбинират различни подходи към устойчивостта, архитектура, териториално развитие, устойчив урбанизъм. Колко всъщност е богата работата на социалните науки, смисъл, които определено имат място в този дебат. Посветен на практики на устойчиво развитие и това е такава и интердисциплин на групата. Рядко се получава истински интердисциплинарен продукт.
Но това, което тук виждам и откъдето идва моето удовлетворение, е, че в продължение вече на 7 години се развива един истински интердисциплинарен проект. Само от страна на Нов български университет виждам, че участват 6 департамента със своите студенти, със своите програми. Освен на общината Чипровци, са ангажирани в този проект и музея на НБУ, както и едно движение Slow Food България. То е доста популярно. Разбира се, интердисциплинарно, защото искаме да покажем на нашите студенти, че света и всеки един проблем не се състои от, отделни части, не свързани една с друга, а е цялостен. И нашия подход към нещата е всестранен. Това се опитваме да ги учим на всестранно, на цялото. Важното е този методологически въпрос, че ние спонтанно тук осъществяваме един такъв процес, при който се движим от интердисциплинност към трансдисциплинност. Затова искам да споменах за тези етапи в развитието на знанието. Тоест, трансдисциплинността, така както е дефинирана от Лионел Дюпюи, означава следното. Един и същи обект не го изследваме със средствата на интердисциплинността, която означава някаква комбинирана, например, физико-химия, да речем или нещо такова. А изследваме различни срезове на този изследен обект, като си даваме сметка, че при прехода от един срез на друг, ние трябва да меним своята методология, концептуален апарат и същевременно да удържаме връзката и да бъдем непрекъснато в съзнание, че колкото повече срезове изследваме, толкова по-богато стават представите ни за обекта и същевременно сме наясно за промените. Благодаря много Валерий Личев и Баст. L'Académie des sciences de Paris. I am a French and what? Желая професора да го научим да работи. Желая ли да седне на стана и да пробва? И да желая, ще го научим. Do you want to try? No, you have. No, it's okay. That's the tradition. La préservation de notre histoire et du vivant. Влияние цело по всъщност да запазим нашата история, да запазим нашия живот. Миналото, бъдещето. Тези устойчиви практики на устойчиво развитие, с които се сблъскахме. Мисля, че идеята, желанието е да стане колкото се може повече. И специално тук трябва да се обърне внимание на този край, защото той е интересен и заслужава интереси. Действително това е едно място за бъдеще. И дано да е така. Искрено се надявам. Искрено се надявам, че Чипровци наистина ще стане място за бъдеще. И надеждата е в децата, за да има място за бъдеще. Надеждата е и във вас, че ще правите добри политики, когато имате тази възможност. Благодаря. Защото ми резултатите на тази инициатива място за бъдеще също са впечатляващи и заслужават внимание. Заслужават и поздравления. Защото не е толкова честа практика да се съберат усилията на толкова много организации, институции, на толкова много хора и да се насочат в една определена посока. А тук посоката е съвсем ясно зададена и резултатите са видими. Получава се един продукт, който включва много млади хора, хората от едно населено място, децата, които учат в това населено място, заедно с студентите, развиват една инициатива, която продължава традиция. А Чипровци е нашата съща. And so that's why I decided to go there, because I have my cause to work for. You know, to establish something for the future generations and for the kids there. Аз правя. Okay, fine.
me dis, trempez-la dans l'eau, trempez-la dans l'eau, et ça fera un escargot tout chaud. Un escargot tout chaud, wouh, tout chaud, wouh. À travailler ensemble, comme c'est le cas ici à Chiprofiti. Защо е пътуващ университет? Успяхте да видите, не само защото пътуваме, а защото движението подобрява мисленето. Ние сме убедени в това. Движение човек мисли по-добре. Така че за това накараме нашите студенти да се движат, за да могат да осмислят нещата по-добре. Нещата ще бъдат важни за след 100 години. The staff of future. Future soutenable. Солидарна. За мен, ако трябва една дума, по думата е солидарност във всичките аспекти, ви благодаря на всички. Аплодисменти! Най-голямата усмивка, която има! Това да създаваш у хората увереност, че не са сами. Достигайки по пътя на диалога до разбиране с другия, ние вече можем да се поставяме общи цели, които да ни в нашата общи цели. Нито решение, нито подходите, нито целите могат да бъдат формулирани само от определени лица и по отделна тема могат да бъдат формулирани и разрешаване единствено от всеки един от нас и от всички нас. Нещата, които искаме да научим, че трябва да се работи заедно между дисциплини. Всеки да научи другите на нещата, на които знае. И в крайна сметка да използваме този опит, познанства, контакти, познания и така нататък и позиции, за да направим някаква реална промяна в мястото, което живеем. C'est problématique du développement soutenable, n'est pas une problématique ordinaire. Staff of bring people back in the region and create jobs for to bring back people. In. Хората живеят в градовете, нали, за да ги нахраним. Води до това, че трябва да... И точно това искам да кажа, така, да, че ако искаме така и да мислим за децата си, трябва да се върнем обратно в природата. И там да бъдем в тези по-малки общности, и да помагаме да... Да милиу едукатив, ду милиу асоциасион, дез агрикултор метод традиционел. Хората, които се занимават с земеделие, имат възможност вече да видят такива връщане към традиционно земеделие, което всъщност е едно нетрадиционно земеделие. Трябва да се върнем обратно в природата. Сега, ако не всички, поне част от растенията да върнем в флората на Чипровци. And there is a lot of them like ivy, lopen. И в двора на училището успяхме да изградим и тези, които си идвали в Чипровци да видят ботаническа сбирка, в която са събрани изчезналите багрилни растения от територията на Чипровския край. Едно от тия растения, това е американският лаконос. Питолака американа. Нарича се още винобой. Множество други, които хората твърдо вярват, че са отровни, а те всъщност са изключително полезни. So, for example, here is a little piece. You can say this is Salvia sclarea, which is similar to Salvia officinalis, but it is not toxic, the essential oil, so you can consume it every day. This is the echinacea plant, which is making stronger the immunity. These are different types of mint. Ivy is all... very useful. Actually, I wanted to speak a little bit with you about the herb. Това древно зърно, защото е много древно, както и лимец, който сега е много популярен. И по принцип в нашата земи се е гледал... ...и много обширна да представя до устойчивия туризъм като теория и като практика. Де си завършила туризъм и преподава туризъм? Устойчивият туризъм трябва да бъдат ангажирани максимално местните общности. Нямаме друга столица, на чието ръб да се разхождат мечки, както е в София. Лошото е, че има ключен фотоапарат на гърдите. Радваме се, че сме тук и ще ни е много приятно да споделим следващите два дена с вас и се надяваме да си бъдем взаимно полезни и да постигнем нещо заедно.
see that things are growing up, they think they will just keep growing up. I think that the best we can hope for is something like this, but you know, in such a way that we can continue and get a bit higher on the next stage. Yeah. Making your living. Agent garçon, citron. Намирате се съвсем близо до Белоградчик, в дъното, най-далечната верига скали, това е Белоградчишкото скале. Сградата, която виждате до вас, макар и още недовършена, дава представа за идеите и намеренията. И покрива е затревен с трева. Горе градинката. Първо започнахме с послона. Второто е, имаме автономно захранване с електроенергия от една хибридна система, която се състои от фотоволтаични панели и вятърен генератор. До сега задоволява напълно нашите нужди. Излятото от слънчев панел, който е временно монтиран по този начин. One is chaos and the other is устойчиво. Case study. How to be independent from това са бирани тухли, които са направени на место. Те не са печени. Те са направени от земята, която изкопахме от основите. Точно. Това е нещото всъщност, което може да спаси земята от да не отиде надолу. Има пет големи стъпки, които трябва да се направят на глобално равнище, за да може да се продължат. И това е най-важното, защото всъщност то е това, което Събина казва. Ние без това, нали, за три дена сме умряли. Тези практики на устойчиво развитие, с които се сблъскахме. Мисля, че идеята, желанието е да стане колкото на се може повече. Мъдрост, повторението е майка на устойчивостта. So mainly to answer you, it's there is more civil society. I mean, through the association, the main rules. The rise in the concept of alternative is the existence of small or medium companies. It's about semiotics of tourism. Those bitches before, say you remember, say you remember. So, I don't know how I can make another people. It is Западen Park. So, Западen Park is very different. It is very different. It's very beautiful park and it's very wide, you know? We have progress and then we have tradition. Marketing. Колеги, лекторите от предишните дни, вие вече знаете някои неща за зелените работни места. Но не знаете, че се отнася за зелени работи. You don't protect nature, you protect European citizens. Trans-European transport corridor on the top of this people. The funny situation is that maybe in this case it will be Natura that will be helping these people with their city problem. Yeah. And yes. For me this is very, very, I mean this is absurd situation. Well, we do know that Bulgarian people eat roads. So yeah. Every day. Do you recommend these tools? No, he doesn't. I just tell you no. He doesn't. Isn't there a conflict of interest? There is a conflict of interest. How does the EU deal? Our job is to convince the EU not to do this. But имаме шанс! Вие сте шанса! Това да създаваш у хората увереност, че не са сами. So what, in your opinion, is the energy future of Why the area? Why are we European, for example? You are born here, okay. You speak Slovak, okay. And then? Yes. Exactly. And to be European is to accept to be European before all. The problem of the frontier is the problem of the frontier you are done and young people go away. No, it's not true. It's not true. It is not migrants. We are no more in the country of migrants. We are in the country of mobile people. And that's completely different. If you know your country, if you understand your
understand the good and the bad parts of it. You are able to know the world, to know, to see the know-how, and after that, when you come back, to input it in your country. Къде ни емигрирва, а стои то скромно и епично сред кукурузите. What the hell are these European elections about? If you have no idea, it's okay. I have the time and the energy to explain you, because I believe this is an extremely important thing for everyone to know. Is it a very well-developed democracy like the case in France? Is it a very old democracy but not well-developed, as the case in Greece? I actually respect the Greek democracy a lot, because people there get on the streets and fight for their rights, and this is what democracy is all about. Because the reason I mention I'm in the Bulgarian parliament working on the new electoral code is not because I'm super smart or I'm very good looking. It's because there are thousands of people shouting on the street, we want to change. People were shouting, and I went there as their representative. I got elected as one of the people. Вуфадинов все говореше да вземем да емигрираме към града. Все вика: Лазаре, дай ние да се шибнеме на някъде, да емигрираме ли, що ли? Кво стоиме тук като пайванисани? Къде ще се шибнеш? И къде да емигрираш? Форми, в които да накараме бизнеса и хората, които имат пари, да имат малко по-различен, не коренно различен, но малко по-различен поглед към нещата. Благодаря. Само... Да живеем в интересни времена. Много разрушителни, много деструктивни, абсолютно непредвидими. До такава степен деструктивни и непредвидими, че всичко се разпада на съставните елементарни частици. И действително, ако ти си нямаш собствена посока, може и ти да си останеш една елементарна частица, която да пърка като електронче и да не знам къде. Но пък тези времена са голям шанс, ако всъщност не си просто електронче, което не знае къде отиде и пърка в брауно движение, но ако имаш собствена посока, можеш да градиш и да свързваш елементарните частици ти, да си този, който ги свързва, и да създаваш нещо. И това е всъщност големия шанс на времето, в което живеем, така че възползваш. Сега може да изграждаме устойчиви неща за бързо. За мен, примерно, за да остане природа в България, един от примерите, че такива неща могат да се случат в тази държава. Просто това е времето. Интересно. Аз си казвам, защо да не събереме едни хора на едно място, които имат акъл, имат така искра, да кажем, ще да кажа самочувствие, но всъщност не, които много често нямат самочувствие, да ги събереме с цел да проимат самочувствие. Индивидуални разговори провеждах с по един-двама души, групички, така, приятели, познати, техни познати, и в крайна сметка това, което се случи, че се събрахме примерно 50-60 души бяхме. Friendship in Europe. The sustainable friendship in Europe. Retirer les fruits de cette expérience, cette semaine nous servira de modèle et de témoin pour les pratiques futures. Donc il ne faudra pas oublier que cette semaine à Chiprofti, nous en tirerons tous un exemple que l'on va disséminer partout en Europe. Аз се надявам тази седмица в Чипърси да ни даде възможност да изградим един модел. Един модел, който да можем в последствие постепенно да разпространим, да размножим изцяло Европа. J'aimerais bien remercier la DASVETA ainsi Petra pour l'organisation, c'était vraiment super. Les gens étaient très très gentils. Et j'espère que l'année prochaine, à Chiprovski. Oui. На словашки. Thank you so much. Thank you, thank you.
And you're not getting this unless you say something. Okay. So I would like to thank everyone for a great organization and the opportunity to see a lot of things here in Bulgaria, not only Sofia. And things that I would probably have never seen in my life. And if I ever have a chance to be with you and join you, I would love to. So thank you. Thank you for coming. Here you go. And so obviously you are the best people in the world, I think. In a way or another. I think we're living with Sitchkin. За мен беше изключително полезно да чуя всички тези резултати и в моята глава рефлексията е такава. Тръгвайки от методологическото ниво за етапите на развитие на стиковка на знанията от различни области, нали, от мултидисциплинност през интердисциплинност към трансдисциплинност, та в едно утопично бъдеще мисля, че утопиите ни помагат по някакъв начин да погледнем върху нашето настояще в момента и да се опитаме да продължим тази комуникация, която се е случила, да продължи да се случва и в бъдещето. To make this case study how to be independent from the grid. Това беше много ценен опит. Значи, thank you very much to be here and that's part of what I do. Това, това, че можем да работим някакво такова място отдалечено, различни хора от различни страни и за това, че студентите всъщност работиха много повече от нас. Абсолютно! Няколко философа имаме. Тази мисъл на Махатма Ганди, който казва: бъди ти промяната, която искаш да видиш в света. Siento que te conozco hace tiempo, de otro milenio, de otro cielo. Dime si me recuerdas aún. O mile mi jagodo, o mile mi jagodice, o mile mi komšinsko devojče, o mile mi komšinsko devojče. Което направихте. Вие бяхте просто един страхотен екип и доказахте, че има място за бъдеще и още на тая планета за живи човешки същества. Възникна, знаете, преди 7 години беше един проект, който се наричаше Място за бъдеще, на една група ентусиазирани млади учени, преподаватели и изобщо ентусиасти. Тогава най-голяма институционална и академична подкрепа получихме от Нов български университет. Благодаря за вас, че тази инициатива да включите още в София в началото и намирам да е изключително находчива, хубава. В принципите на Нов български университет, в визията сме посочили многократно, сме посочили и се опитваме да го правим, че нас не интересува и приноса на университета към обществото. Това се явява наистина едно доказателство какво значи устойчиво развитие. Мисля, че 7 години вече са доказателство. Това, че университета трябва да излиза от рамките на кампуса, да нарека това, което е около нас, е абсолютно задължително. И последното, което винаги е първо, това е, че Чипровци се намира по права линия много близо до
другото място на баща ми и дядо ми. А това за нас българите като че ли е много важно. Отново Българския университет. Мерси на новия университет Бюгар. Който е новатор на българското висше образование. Най-голяма институционална и академична подкрепа получих от Нов Български университет. Тогава заработихме с пет департамента, чието представители имам щастието да видя и днес. Част от тях те бяха департаменти кино, реклама и шоу бизнес. Тук е доцент Иван Георгиев, който ни представи прекрасен филм за Чайковския Кирин от този департамент. Департамент икономика и бизнес администрация тогава заедно, сега отделни департаменти, но и двата департамента продължава да ни подкрепят. Тук е доцент Михаил Михайлов. Голяма помощ ни беше, той беше един от първите, които подкрепиха пътуващите ни семинари, както ги наричахме в началото. Пътуващия университет, място за бъдеще, направи устойчивото развитие лична кауза от почти всички участници. Отсвети го чудото на Чайковски, Рибите, Чайковци, с алтернативния начин на живот на жене. Така че ние станахме приятели и родихме един конкретен учебен продукт. Това е магистърска програма екологичен менеджмент, в който преподавателя са част от участниците и организациите на тази прекрасна инициатива. Благодаря, че ни участвате и от името на Колеги, тук има един прекрасен представител в лицето на Недялко в този департамент. Колегите от масови комуникации, Ева Христова е тук, много ви благодаря. Тя е пиар на Българска университет, тогава беше още докторант, обаче ни подкрепи, беше до нас. Дизайн, архитектура, вече отделно. Освен това е много важно един архитект да не остава само в аудиторията в класната стая, а да види нещата на живо как става. Виждате, това е една строителна техника, която се нарича КОП. Архитектурата, за да я гледаме и да разбираме, трябва да знаем и къде да гледаме и какво виждаме. Не е достатъчно само да гледаме, трябва да виждаме. Да, благодаря. Това, което стана и се задвижи по някакъв начин, е един проект, който Живот и здраве ще задвижим новия учебен сезон в Нов Български университет, който ще се осъществи в рамките на парк Витоша, съвместно с Нов Български университет и департамент дизайн и архитектура. Архитектурата, въпроси имате? Аз съм моите студенти, които бяхме в Чайковци. Видяхме на практика как се прилагат устойчивото развитие и устойчивата архитектура в конкретика, която интересува нас. Също успяхме да видим как това се прави съвместно от хора от различни специалности, от различни националности. А това беше наистина нещо различно и невиждано сега в мен. Хайде от тогава ти прогнозирам. А това, че това събитие беше организирано в място в Чайковци, мисля, че ще остави на всички нас, освен на знания и спомни, и тук се появява още едно от понятие, което е планиране. Планирането в архитектурата и градостройството събира всички тези прекрасни аспекти, които на цялата аудитория представя. Култура, икономика, бъдещо развитие, териториално устройство, съобразяване с околната среда. И това е което архитектите могат да направят, да помогнат на Чайковци за бъдещето, т.е. планирането на града. Така че от една страна богатство културно наследство и духовно наследство, това неизмеримо и необяснимо духовно богатство, което притежава този край, с материалната му култура и бъдещето на хората, могат да живеят там, могат да го направят действително живо и страхотно място. Аз самата съм влюбена в Чайковци, защото имам корени там. Изключително много области се развиват в Пътуващия университет, като започвам от социология, културология, антропология, туризъм, екология, въобще няма да може да ги изредим всички. Но едно от най-ценните неща за нас студентите е всъщност общуването с местното население и всъщност докосването до тази уникална чайковска култура. Ние освен лекциите се учим да течем също така, учим се да танцуваме чайковски танци, участваме в всякакви събития, които организират за нас любимите ни домакини.
Едно от най-важните неща е, че вечер се събираме всички заедно от вратите, както видяхте на видеото, пеем, забавляваме се и най-вече градим едни изключително трайни контакти, едни приятелства, които ще ни останат за цял живот. Каква е мотивацията ни беше? Мотивацията ни е, в крайна сметка, така любителска. От обич направим нещата, от една силна емоционална пристрастност на това, което правим. I see friends shaking hands, saying how do you do, they really say, I love you. Comment on, c'est le rigolo. When those bitches be first, say you remember, baby, I will love you till the end of time. Cool. Това са Силви и Силвия. Срещам наистина изключително хора, които са като щита ценност на хората. Изключително благодарна съм за това, че съм била част от това нещо. Включително, както каза Нели, изграждаме и дългогледни приятелства, които имат рефлекс върху живота ни извън на въпроси от университет. Успяваме заедно да правим кампании. I will love you till the end of time. I will wait a million years. If you understand the good, аз искам да обърна внимание на това, че университета е една страхотна практика. И то практическо занятие, което наистина събира студенти от различни групи, и ги кара да мислят заедно в една насока. Нещо, с което всъщност в реалните практики от университета не се сблъскваме толкова често. И е изключително интересно, когато ти станеш с хора, които всъщност в нормалния си процес на работа, мислене, учене и изследване, те не вървят до такава степен точно в тази насока и няма как да видят другите гледни точки. И когато се събереш с тях, когато ги видиш на една маса, когато разбереш тяхната гледна точка, в някакъв случай не като опоненти, а като приятели, защото помислете си, в устойчивото развитие всъщност ние се сблъскаме една страна с околната среда, с обществото, което много често не разбира минусите и плюсовете, и икономическата страна, където реално много от нещата биват затрити или унищожени благодарение на економиката. И в следващия момент, когато тези хора застанат и осъзнаят колко всъщност много могат да си помогнат и ни на други в самите сфери, когато осъзнаят колко много общо имат във всяка една дейност, когато видят, че ти се опитваш да направиш едно, но съседа се опитва да направи същото просто по друг начин, ти обръщаш внимание, започваш да гледаш много повече, започваш да търсиш контакти от различни групи и разбираш, че всъщност за да направиш нещо, трябва да работиш заедно с останалите. Това е нещо, което ако не отидеш на подобна инициатива, на подобен университет, както Чупровския, много трудно би могло да научиш просто в университета и би излезнал навън с ами аз сега с кого всъщност трябва да работя. В повечето случаи, ако погледнете студентите, ако погледнете наистина нещата от очите на студентите, ние всички вървим в едни направления. И рядко се сблъскваме едни с други и работим заедно. Именно за това съм благодарна на университета, защото там учиш, виждаш и работиш заедно с другите и през цялото това време се забавляваш. Така че благодаря много. Започваме да се занимаваме с тези неща, защото обичаме родните си места, защото обичаме българската природа и българската култура. Оттам всъщност в един момент осъзнахме, че без образованието не е възможно дългосрочен план да ги запазим изобщо и без да работим в екипи. Това беше причината да започнем с това. So that's why I'm very helpful for Bulgaria. Spring University is becoming better and better. So next time, two ambassadors, please. Thank you very much. И
и се свързахме с ципровци благодарение на нашият колега и приятел Георги Сашко Стефанов, възпитаник на този университет в департамент природни науки и преподавател, хонорован преподавател в магистърска програма екологичен менеджмент и представител на Световния фонд за дива природа. Имаме сърдечни поздрави от доктор Франк Дюблак, който видяхте няколко пъти във филма от Дургунският университет. И това се случи с подкрепата на Френския институт в София и на Френското посолство, офицерът на посланника на Република Франция, негово превъзходителство Савиел Апер Дюкабон. Кили, на практика на девелопмент дюрабл и на лежбан ситуаян. Което свързва също за практиките на устойчиво развитие с гражданското участие. Чипковци. Чипковци, фонсе, паретовон левон де чипковци. Така че... И ще парле d'avenir, в vrai sens du terme. И като говоря за бъдеще, използвам думата в нейният истински смисъл. Parce que je pense que c'est... Donc, bravo pour la réussite de manifestation. Parce... Това, което госпожа Бойна преди малко каза, Чипровското училище е най-старото училище в България. То е на 390 години, основано е през 1624 година. И наред с Чипровския килим, с Чипровската златарска школа, то е един от стълбовете на Чипровския край, с което ние е изключително много се благодарим. И че Чипровци е място, където се пише и създава първата история на България от архиепископ Петър Богдан. И че Чипровци е място, където се е родил архиепископ Петър Парчевич, най-големият дипломат на 17 век и след това. Едно име, което в Европа е известно и до ден днешен, особено на Ватикана. И бих искала да спомена, че всъщност музеите са тези, които институции, в които ние издираме, събираме, съхраняваме и популяризираме културното наследство. А Чипровци е феномен в нашата българска история, както спомена доцент Бочков. Един феномен, който е събрал в себе си много история, много култура. И не случайно, втори път казвам, че този пътуващ университет място за бъдеще е намерил място точно в Чипровци, тази култура. Това място действително за бъдеще. Изработката на килима е много труден, много бавен процес. Една килимарка, за да се роди, създаде и трябва страшно много време, страшно много години. Всичко това нашите ученици го знаят. И освен да тъкат и да багрят, те с огромно удоволствие слушат и различни легенди за производството на чипровския килим, легенди за нашия край, таят песни, свързани с чипровския килим. И се надявам след малко, когато ви демонстрираме тъкането, да видите част от всичко това, за което аз съм. Ако ли ги опашеш, нема да ги доскинеш. Ако ли ги опашеш, нема да ги доскинеш. Леле тонке Тодорке, леле моме убава. Леле тонке Тодорке, леле моме убава. Слава Алексова, Международно висше физическо училище в Горна Гора, един от любимите ни преподаватели. Много се радвам, че съм тук за втора година. Ще се радвам до година да бъдем отново заедно и да опитаме чувството. Благодаря. Първо благодаря на Петър и Ради за възможността да съм част от екипа на място за бъдеще, което стана случайно именно тук в Нов български университет, на едно събитие, което те организираха. Мога да кажа, тъй като лицах като преподавател съм и какво ли още не, че това си е добризвание. Много се обичам студентите и работата. Също така съм отдадена и на природозащита. Работата ми е свързана с място за бъдеще и моето място там е свързано с съчетаване на двете, с активиране на повече млади хора, с докосване до местни общности, до едни автентични места. Така че благодаря още веднъж. И се надявам и още други хора по същия начин да бъдат забранени и години наред да бъдат участници от това прекрасно събитие. Ще си получи сертификата малко по-късно. Тук са по-официалните лица, нали?
успешен човек ще го преживееш. Аз мога да кажа, че сертификата на Деси е с това, че всички казахме толкова хубави думи за нея. Всъщност това не е писмен. Искаме да благодарим също така на инженер Тома Белев, който мисля, че не е при нас. Асоциацията на парковете в България. Има ли желаещи закладници? Също така на Катерина Раковска от ВВФ България. Initiative Committee from Dabovo, where the people, they are, it's part of the same project, but the project that is approved, as it is approved now, it affects 5/4 of the city of Dabovo. So they want to prove a trans-European transport corridor on the top of these people. So they've been writing to the document. Благодаря ви за грамотата. Благодаря ви за възможността да участвам в този проект. И аз за кратко в един от вашите университети и искам да пожелая на място за бъдеще да има едно тесно бъдеще с много хора. След още един участник от мрежата място за бъдеще, Драгомир Константинов от Фондация за езика. Благодаря ви за поканата, за моето участие, за приключенията и за обещанията да нашите общи занимания да доведат до някакви хубави резултати по-нататък. Благодаря. En chemin elle rencontre un jeune garçon citron qui lui dit viens je te montre comment danser le rigolon. Et pendant qu'il dansait, pendant qu'il s'embrassait, le jeune garçon citron a eu osé se déplacer. Et puis 9 mois plus tard, à la maternité, la petite mandarine accoucha d'une clémentine. Yeah.
Thank you.
vie ensemble comme c'est le cas ici à Chicoutimi. Здравейте на всички! Приглеждам ръцете! Вукадинов все говореше да вземем да емигрираме към града. Все вика, Лазаре, дай ние да се шибнеме на някъде, да емигрираме ли, що ли? Кво стоиме тук като пайвани са ни? Къде ще се шибнеш и къде да емигрираш? Всеки гледа да емигрира на някъде, да оттердаш къде му очи видят. Никой не си стои при корена. Его е! Его дървото, че е дърво и диво при това. По-умно от нас изглежда. Векове стои то при корена си. Ни се шибва на някъде, ни емигрирва, а стои то скромно и епично сред кукурузите. Мине се някой друг век, държавата го забелязва, удостоява го с орлова емблема и законът го взима под своята закрила. Тебе законът не те закриля, защото и да те потърси да ти тури емблемата, няма къде да те намери, защото ако днеска си тука, утре кой знае на къде си отпердашил? От друга страна, къде имаш време ти да чакаш няколко века, за да те забележи държавата и да те вземе под своята закрила? Както се казва, това е. Благодаря на всички! Самочувствието е това основно нещо, за което се случиха тия работи. I'm a little shy and honestly you are the best people in the world, I think. In a way, I'm not. В този момент аз ви обичам много. За мен, ако трябва една дума, думата е солидарност във всички тези аспекти и ви благодаря на всички. Can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember, say you remember, baby. I will love you till the end of time. Кое? Много хубаво пе. Да беше казал, е ти фотографът. Ама той му е трябва да някъде тук. Искаш ли снимка или не искаш? Не, да беше видео да има. Аз правя. We don't need no money, we can make it all work. Get it out on Sunday, said he'd come on Monday. I stayed up waiting, anticipating and pacing, but he was chasing paper. Caught up in the game, it was the last I heard. I will love you till the end of time. I will wait a million years, promise you. А това? Кои сме тук сега? Това сме ние с теб. Да, ясно, да. Аз едва сега го забелязвам. Това е Калинън. Доколкото го виждам, това е Калинън. Шла от миналата година. Защото Климент не е бил преди това. Съм Елзик.
комшинско девойче, о, миле ми комшинско девойче. Плаво беше ягодо, плаво беше ягодице, плаво беше, мене мило беше, плаво беше, мене мило беше. Stay here, we don't need no money, we can make it all work. Get it out on Sunday, said he come on Monday. I stayed up waiting, anticipating and pacing, but he was chasing paper. Caught up in the game, it was the last I heard. I will love you till the end of time. I will wait a million years. Promise you'll remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember. Say you remember. I prepared, but I hope. I will love you till the end of time. I will wait a million years. Promise you'll remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember. Say you remember, baby. I will love you till the end of time. Et pendant qu'il dansait, pendant qu'il s'embrassait, le jeune garçon citron a eu un zeste déplacé. Et puis 9 mois plus tard, à la maternité, la petite mandarine. O mille mi comșisco de voice, o mille mi comșisco de voice. Plavo beșe iagodo, plavo beșe iagodice, plavo beșe mene milo beșe, plavo beșe mene milo beșe. Thank you.
на справя. Caught up in the game, it was the last I heard. I will love you till the end of time. I will wait a million years. Promise you'll remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember, say you remember. Ай, припълно, бре, хубаво. I will love you till the end of time. I will wait a million years. Promise you'll remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember, say you remember, baby. I will love you till the end of time. Et pendant qu'ils dansaient, pendant qu'ils s'embrassaient, le jeune garçon citron a eu un zeste déplacé. Et puis 9 mois plus tard, à la maternité, la petite mandarine. Сега